Началото на 27 май. Актуална информация, наблюдавай нашия сайт thevoice.bg, във Facebook, Instagram, профилите ни The Voice Radio Телевизия България, както и на страницата на Coca-Cola Happy Energy Tour. А сега, гледайте интервюто с Ева, която ще е част от турнето. Здравейте, приятели на ФЕН-ТВ! Година и половина мълчание от моя страна. Не бях пускал самостоятелно парче. Ето, че дойде и това време.